лятото така смениха клубната си принадлежност и Каракашев пристигна на Лоута, докато Венсан Марсел малко по-късно, през август месец се спомням, той премина в Хебър Пазарджик в опит Тимот Пазарджик да увеличи нападението си. Сега статично положение, топката е центрирана към Михайлов, той обаче е изпреварен, но удар сега на футболиста с номер 38, мисля си.